Представяме ви Peugeot 308 Allure, модел от 2024 година, автомобил, който съчетава модерен дизайн, икономичност и комфорт на високо ниво. С пробег от едва 6000 км, обслужен на 29 април 2025 година и с фабрична гаранция до юни 2029 година или 150 000 км. Под капака работи надежден 1,5 литров дизелов двигател с 130 конски сили в комбинация с 8-степенната автоматична скоростна кутия. Състоянието безупречно, без удари, без пребоядисвани елементи, без ремонти. Интериор и екстериор неразличими от нови, а оборудването включва LED фарове, камера за заден ход, двузонов климатроник, дигитално табло, навигация, Apple CarPlay и Android Auto. Също така и безключов достъп и палене. Може да откриете и останалата ни гама употребявани автомобили в нашия център SFA Retail 1, намиращ се в град София, булевард Цариградско шосе 236.